Здравейте хора, аз съм Манакин 567. Днес ще играем на Minecraft с Бъг 109. Това е... Още не му да ударя, бе! Lucky Block Race. Значи, това е състезание от късметлийски блокове. Когато щупиш един от блоковете, ти получаваш нещо. И ние ще се състезаваме и накрая ще се бием с айтемите, които получим. И нека да започваме. Аз взем лилаото. Чакай, тук трябва... Иначе да тук какво пише? Boost for pickaxe. Аксе. Pickaxe. Да, ти е кирка. Обсидиан. Чай, вземи с 32 за всеки случай. Или колко? Аз взех 24. Взимай колкото си искаш. Това е за хъпа и някаква лаба. О май fucking god, броя! Yes! Паркурче! О, да. Бягай назад. Майка, ти стават тинтитата. Мамко, знаеш какво откриха, бе? Пускат такова отвари за дейт. Да, знам, е. Иззадим. Тъпата вода, тук ще ми пече. О май fucking god! Какво да бил, бе? Ова не. Фак! Мата! Как казах? Мата! Майка ти! Циганска. Овце! И някаква кожа. Това си има име! Това си има някакво име! Паркур! Пак! Зомби кожа си имаш някакво име, бе. О май fucking god! Ще му бият блезович! Кучи меч! И то златен! На огнен аспект. На огнен аспект такива. Накрая с какво е? Но отблъскваме ли накрая? Да. Плиз! Ще го мотам с кирката! Майка, стара, имам някакви... Да ти сени! Оръжието да ти сени! Добре, не дей вика. Боже! Пак! Майко, летя! Амено! Кучи! Аз съм Емен. Ще мотам с кирката! Бък, аз почти съм готов тук, бе. Спайдери, магиосници! Единия го убих! Fuck you! Да цени огъня, да цени майка ти неща! Знаеш как лак заради те, бе. Така, хора, убихме гастовете и блезовете. Сам ти, бе. Шиба не стреля. Мата, fuck you! Не! Мата! Kill me! Какво беше това тъпото, бе? Виж, бе, зомбите е един пигмен, ама пигмен няма го барам. Кой е това деца чува, бе? Майка... Амено. Храна! Пойнт! Някой ме убил тук. Овцата. Виждам зомби. Откъде се отложват сам зомби. Така, айтемите са се записали. Ей, кой е станал тук, бе? Млекца и кукет! Фак! О май fucking god! Кома би, бе? Сега как ще минем? Майка ти! Сега как ще минем? Ще минаваме ли другите две, бе? И другите две. Аз строя мост, защото не мога мина. Дясти, бра. Уина, Анакин, 500. Нямаш просто Трябва да се вече. Да.
Аз съм първи. Ние сме играли... Ние това сме го играли миналата година. Аренка. Бъгнат идва. Тук има някакви невидими блокове, бе. На тия места. Последите ма. Не, аз правиш диамантите, не дайте ми. Започваме. Имаш някакъв меджо, е? Нямам нищо. Само един лък. И то е на безкрайност. Какво има надолу, бе? Такова. Фак! Мърдай малко. Пале през басейна. Абе, тапанар! Fuck you! Ти ме като лъка на Годръм. Time out! Kill me, kill. Time out сме. Time out, бе! Тъпунгер, ще убия с моята лава. Не, бе. Там се величи кръвито да те убия. Ей, сега ще разстрижа едно яката. Взех слайм. Абе, с тия си ма цели, бе! Силвер 0. Чакай, бе, без целени. Значи добавих няколко там за броня. Нямаш обувки, аз нямам гащи. Няма значение. И Iron Match също. Без лъг, без лъг. Хакер. Готов си. Файт. Ами че по-поди, защото имаш такова. Фак. Къде отиде лавата, бе? Аз взех. Без лъг. Казах без лъг. Тайм аут. Ти като мамиш тука. Хакер грозен. Не се ще убия. Нямаш право да стига, бе. Спарта. Нямаш право. Чай малко. Така, нова война. Просто без лъг. Благодаря за лавичката. Пак. Бой! Чакай малко, не съм казал старта. Ади, Айран битка! Майкът став! Чакай, спри! Нещастни грозен! Не, хакер! То си хакер! Демон! Кил! Къв си ти, бе? Кил, то стъмпунгер! Бастец! Уби грозният тъпунгер. Давай с хак! Защото това е на граника, а не дай един шибан голд шлем. Нищо. Сега, искаш да станем на гейма да взриваме това място. Или да почваме другите направо. Взривяване или почваме другите? Ай, го взривим, искаш ли? Ай. И ще свърим, когато взривяваме. Направо. Ей! Какво? Да ставим и двамата на гейм мод. Виждам ти инста. Баси деци. Аз отказвам. Добре, бе, ще станеш на геймът. Слъж папам. Добре, сам ще взривявам. Отказвам се. Браво. Точно не се отказвам. Сам дай динамичи и ставя на гейм мод. Натисни пауза. Ай се чуйка. Натисни пауза. Натисни. Беги, бабо, беги. Искаш на геймът? Фак. Дай ми сега динамичи веднага. Време за взривяване. Бък, искам да умреш. Тук отдолу има бедро, е. Само ченгетите не хванат. Опа, ченгите си. Сега се спълвам отдолу, правилно те ще си шупи лугата. Няма да игра. Аз тя съм по скота си играм. Само. Как ще игра сега, кажи ми? Зелено.
Кой е направил това нещо? Сега от тук служи блокчета и щупи догоре с стълби. Баси деци. В какви стълби искаш, бе? Направо за една геймот. И как? Сега доволен си. Май близо, че това не е следно. Чинчетата им пада доле. Това само бедрога. Айде да видим кой има в другите. Тук има от диаманти на братва и не сме я пропуснали. Анаки, не откъм пълним. О! Двоец. Кой го запали? Факлата. Факлата. До факлата. Каза лаги, баси лага. Ихе. Моето се изчисти. Хайде, махни. Окей. О, може не съм схванали филма. Искам да си използвай да виж. Може. Ако искаш, аз не ти казвам така. Създавам гърмя. Ехе. Аз само те питам, може ли да не се използва, да виж него. Бягай. Вече ще напълним едно цяло такова. Ела при моето сега да го... Ехе, то се издревило, бе. Ела да ми помагаш тук. Искам го взривим цялото. Гледай да не сложиш на лавата. Не, трябва да ще Ехе, дали след това ще се багне записа? Ай, покраш ми тук. Моето момчето и опитваме. А това е тази вода, бе. Не чупи, не чупи. Искам да кажем този запис. Цялото ще го помня. Цялата пътека е така. Да имам дали ще краеш. То така живеем. Така се пукнах, бе. Виж майите ми къде са. Нимай да ги сложиш. Тук нимай да ги сложиш. Махай ги те, бе. Ето е по-добре. Айде, за какво такова в ти, бе? Добре, защо сама ми се иска пауза? Чакай. Не. Защо сама ми се иска пауза? Като има червена факла и ще да сложим там. Щупих я. Ама ти май са. Чакай го щупа, бе. Бъди оригинален. Трябва да се напълни и така по пътечката нагоре. Ма тук на местата има някакви невидими блокове. Чай, може да напълня рингата аз? Не, чакай! Първо ти трябва да видим. Ей така. Ела, най-отзади. Ще ме чакаш ли малко? Едваната палим по 2 единица. Само едваната по 2 или един на един? Един. Чакай, че тук има някакви... Да, аз съм ги сложил. Добре, да ги свържем. Да стане голям взрив. Готови? Ела така. Ето този така. Давай. Бегай. Сега ще крашим. Ей, ще ли краша? И на мен. Краша. Ратлица, аз не мръдна направо. Майко, ти май не трябваш да снимаш. Майко! Ей, и ти се разогня. Защо не трябва да доближавам тези динамици, аз нищо не мога да разбера.
Майко, на мен ме изтреха на 40-50 км. Motherfucker, ей, shit, от цяло. Ей, shit. Я чакай. Ще ме борниш при тебе. Окей. Тя, че без да исках цъкнах точката. Съжалявам, ама не те намирам. Фак! И това беше, хора, не успях да намеря бъг 109 или да го телепортирам. И надявам се клипът ви да ви е харесал. Не забравяйте да сложите лайк, напишете коментар и също не забравяйте да се абонирате. И също и за каналът на Бъг се абонирате. И Бъг да кажем чао. Чао. Чао.